Здравейте, приятели! Аз съм Крис и добре дошли в моя канал. Днес, както виждате, се връщаме в светът на Майнкрафт и днес съм ви подготвил един доста добър епизод, да го кажем. Днес ще играем Minecraft One Block Challenge, така че целта ни е да оцеляваме. Няма да играем на хардкор, защото не ми се умира, а искам да има епизоди за напред. Така че, ако ви хареса този епизод, абонирайте се, лайк бутона, коментирайте долу и да видя дали тази поредица ще ви хареса. Виждам, че натрупваме доста гледания в първите два епизода, така че супер сте. Продължавайте в този дух. И така, право се впускаме към светът, играем на новата версия, последната версия на Minecraft, както е. И ето ни тука. Вече сме в Minecraft. Ето ни тука, координатите не ни трябват в това сега. Така, тук ни каза да... Обаче не искам. Започваме направо да чупим първия блок, за да видим какво ще ни се падне. В началото... Оп, дърво, супер. Това е доста добре. Така че, ако ви хареса този епизод и искате още на One Block Challenge, лайк бутона, subscribe бутона, всичко са долу. Така че, от вас зависи дали искате епизодите. Пишете ми долу в коментарите. И да, много съм хайпнат за тази поредица, така че дано сте и вие. Така. Сега да чупиме тука. Обаче аз искам малко да се... така да го кажа, да се... Малко да го направя по-голямо, защото не ми се умира още веднага. Така. Така. Оп, супер. Да видим сега докъде ще ни докара. Оп. Супер. Имаме планкове, така че това е доста добре. Имаме сега чест. Саплинги. Супер. Това е доста добре. Саплинга е доста добър. Дал ни дърво. Обаче аз мисля сега това дърво да го направим в така. Да направим един крафтинг тейбъл. Спък чест ще да кажа, не. Тоя крафтинг тейбъл го слагаме тука. Така. Правим си пръчки. След това ще си направим и брадва. Обаче не мога да си направя още брадва, защото ще ми трябва още... Така. Ето сега имаме вече брадва. You fail... Добре. Продължаваме с... Дано напред ни дават по-интересни работи. Оп. Дава ни вода. Това е доста добре. Супер. Така, имаме доста гразблок, така че мисля да си оголемя малко светът, за да имаме повече място за нещата. Така че право тук тръгваме натам. Не искам да падам, така че трябва да сме много внимателни. Абе не тук този гразблок бе.
Не тук, бе. Така. Супер. Така. Сега мисля, че по-голямо ни е светът, така че то крафтинг тейбъл искам да го взема и да го поставя тук. Тук поставям чест. И си прибирам нещата, които ми трябват. Т.е. които не ми трябват. И продължавам да чупам. Чест с... дърво, супер. Торч, това е доста добре. Чупиме го. И мисля, че щупихме доста от блоковете и сега ни дават апгрейди. Дано ни дадат... Има какво ще ни дадат. Мисля, че преминахме към втори левел на чупенето. Така че... Сега ни дава грас блок. Дърво. Ще ни трябват каблстон, за да си направим печка. Но сега ще видим. Обаче, мисля... Добре. Си оголема малко ето тук. Так. Така. Штрак. Тук само да не падна, защото съм на ръба от това да падна. Аз не искам да умирам. Значи... Сняг. Не, това е... диня, супер! Храна. Това е доста добре. Това е клей. Супер. Чупим и... още дини. Това е... Супер! Прасе! Супер! Добре, прасенце. Искам сега да ме слушаш. Гледай ме тук, бе. Искам да не падаш. Да, ти не падаш, защото ти си важно. Така че мръдни са малко. Така, мръдни натам. Ама не падай, нали? Не ме разбери погрешно. И ние си продължаваме да си чупиме блоковете. Да. Доста дини ни дава, което ни осигурява храната, така че... щупи ми се. Това. Брадвата, така че трябва да си направим нова. Обаче взимам... Така... Прасе, не ми стой пред мене, защото... Но... Така... ме плашиш, като стоиш пред мен. Да, плашиш ме. Така че... Сега трябва да направим... обаче... Пуйка. Това е добре. Какво сте ме зяпнали като не знам какво бе. Добре. Така, пичове. Трябва да си направим огради, обаче преди да си направим огради искам да оголемя малко нашия бордър. Защото... Не падай, не. Добре, и да паднеш, не е голема загуба, така че ще ми се падне други, така че... Така. Така. Добре. Добре, така. Дайте ми сега да направим дърво. Добре.
Добре, мисля, че 16 ще ми стигнат. Сега видях как се правиха огради. Не. Как се правиха огради, бе? Така се правят трапдорове. Как се... Опа. Добре, тук сме, живи сме. Малко бутнах микрофона. Мисля, че доколкото аз изпомням, това се правиха, оградите се правиха с пръчки. Обаче мисля, че се правиха ето така, нали така? А не, това е стълби. Как се правиха стълби, такова е? Не. Абе, някакви имаше... Не, това е стълба. Аз искам ограда. Майко, не мога да играя Майнкрафт. Това е доста зле. Не, така е трапдор, бе. Мале, що не мога... Как се правиха това, бе? What? Майко, не знам как се... Оу, ноще, това е много зле. Момент, само имах тук един торч, който ще го оставя тук да не се спамват зомбите. Добре, ние си продължиме. После ще... В други епизод, ако не, ще проверя как се правиха огради. Клей още имаме. Така че... Дано сте хайпнати за поредицата. Оп, seeds. Ще направим и фермичка. Оп, второ прасе. Това е добре. Само мръдни. Мръдни малко така, да не ми пречиш тук. Какво са ме зяпнали като че ли, не знам. Какво съм аз? Нямаме всякакво, освен дърво. Трябва ни каблстон. Обаче... Точно ти ми трябва. Добре, умря. Еми, ще убиеме малко това, но няма как. Някакво се прави. Това добре, това ще го запазим. Тук си запазвам това. Или ако някой знае как се правиха такова огради, напишете ми го долу в коментар, защото аз съм забравил и просто не знам как се правиха такова огради. Така че очаквам вашата помощ долу в коментарите, току-що ми спомни крава. Добре, крава обаче не влиза в мене, благодаря. Трябва по-напред в епизода или в поредицата да си направим ограда, за да слагаме тези животни някъде, защото така не могат да седят. Опа, не така. Добре, чай го оголемим и на тука. Така. Големяваме го и на тук, така. Така, добре. Значи имаме две прасета, една крава и една пилка. Което е добре. Чупи ми се това, добре. Сега ще направим ново.
Още не ми дава, не знам защо. Такова. Cobblestone. Камък още не ми дава, не знам защо. Сигурно на 200 такова ще ни даде. Не знам, сега ще видим. Ние продължаваме си чупиме. Това е добре, че ни дава от началото дърво, за да после да няма никакви проблеми, но мисля, че има по-напред ще ни дават. Добре. Мръдни. Внимавай. Къде вървиш? Ела тук. Тук. Тука бе? Не. Абе. Чакай аз тук да си направя малко. Не! Абе. Ох, те с как ще ме бутнат. Как ще ме бутнат те и как ще умре така без нищо. Просто... Така че даваме... Колко станахме? 193. Даваме да ще иде нещо интересно. На 200 блока сме. Така че би трябвало още нищо да ми даваме. Оп, още една. Добре бе, тука... Момент, ще видя как се правиха огради, за да мога да ги сложа тия тука неща вътре, защото не мога да таком... идвам. Добре хора, разбрах как се правят огради. То е било толкова елементарно, но аз като не играя Майнкрафт, така значи ще ни трябва две ето такива, едно-две, т.е. 4 такива и 3 такива. Така, елате сега. Момент само. Добре, направих малко. А ни трябва много. Три огради. Добре. За сега мисля да е така. Пък ще видим там как да го направя. Да, аз съм крив. Обаче, ти кокоския. Добре бе, как да ви вкарам вътре бе, хора бе. Ох, не мога ви вкарам вътре. Добре, дай ние да си оправим още тук, да си копаеме. Пък ще видим напред какво ще правим. Да, то само прасета ми дава тук човек. Не, аз трябва да направя нещо, за да ги вкарам вътре, защото... Добре, имаме... Също имаме... Добре, 29.
Добре, имаме още 3. Абе, мръдни бе. Още 3 такива огради. Ще заграда тук малко, защото не искам да ми спадат животните. Така. Тия сапинги още не ми трябва, обаче ще вземе това дърво, защото на мен не ми трябва това дърво, така че мисля да го... Така. Така, добре. И правиме така. Видиме колко ще ни стигнат за огради. Добре. Имаме 24 огради, което би трябвало да ни свърши работа. Така че, мили мои, не. Мръдни. Добре. Благодаря. Сега би трябвало да не пада нищо. Обаче, аз мисля да си направя тук едно пространство и да почна да си правя тук на нещата, защото така как съм го направил е за само за животните. Аз искам на мене си да си направя малко място, така че прасе, добре. Добре. Ще взема всичките работи, които имам. Ще го щупа това. Така. Абе, лате тука, бе! Абе, тука, бе! Гледай ги тия! Абе, аз точно исках... Леле, майко... Абе, умирайте, бе! Не мога да се занимавам с вас. Влизайте вътре, тук ще ви трепем. Добре, ти си такова. Знаете ли какво, хора? Просто убивам всички това, защото аз така нищо мога да направя. Пък ще видим, като имам место, ще направя... Добре. Умира и ти, кокошко. Добре. Ти тук и ти тук. Просто ти огради си ги взимам обратно. И почвам наново, защото тук се изнервих доста. С тия животни. Добре, едното ми падна, няма проблем. Така. Обаче аз преди това искам да си направя... Тоест да си продължа тук малко да чупа, защото
съм на 219 блок. Добре, имаме seeds от pumpkins, така че това е добре. Добре бе, аз не мога ли се направя... Направя на брадва. Добре, още каблстон нямаме, не ни пуска, така че това е много странно. И добре. Така, добре, спирам тука. Поставям си този чест. Имам още 50 честа вътре. Добре, още каблстон нямам. Слагам всичко вътре. Чупа, значи взимам тая брадва и почвам да цепя дървата. Да видим сега, ще спадне ли нещо хубаво или не. За сега ни дава само дърво и... Оп, и ти ми трябваш. Защото тебе искам да си направя легло. Ако ни спална още едно такова нещо, може и да си направим легло. Още една овца. Добре. Оп, крава. Сега аз не искам животни за сега. А искам да щупя тия огради, за да си ги запазя. За нещо по-натам, ако правя. Така. Абе, като първи епизод е добре, защото се оголемихме доста. И вече доста място имаме. Така че... Знаете ли аз какво ще направя? Мисля ето натам да ми е с колибата къщата. А тука да е като обор някакво. Да го направя като обор, обаче искам да почна и от тука. Е така, примерно 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Сета. Тук имаме още това, имаме още огради, така че тук така ми се го направя. Тук сложа две вратички. И тук да го направя тъй. И правиме сега. Е така. Сега. Взимаме още дърво. Имахме пръчки, да, ето тук. Така. Даже не. Не това, това исках. Брадва да си направим, за да може още. Така. Е, тия тук искам да ги щупа. За да може да си довършим обора тук. И... Малко е тесничко, но по-натам ще го оправим. Добре. И всеки път, като ни се спалне животно, направо го бутаме там и затваряме. И да. Добре, брат, имам, това е добре. Продължаваме си да си копаем и да търсиме яки работи.
чест. Ябълка. Пичове, първата вечер оцеляхме, така че мисля това да е за първи епизод. Тук ще сложа всичките буклуци. Защото не искам да става доста дълъг, защото после пък няма да е интересно и на вас. Да знаем какво се случва. Това е където сме събрали, така че мисля до тук да приключим с първи епизод. Оголемихме се доста, така че във втори епизод ще почнем ще продължим, т.е. да се развиваме. И искам да ми напишете в коментари какво мислите за тази поредица и дайте ми идеи какво да правя. И така, аз бях Беги Крис, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала, лайк, subscribe, знаете ги нещата. И до другия път.